Аз съм Невена Жекова и съм от малко повече от 12 години в IGsoft. През това време съм вземала няколко различни позиции и съм израствала професионално, като в момента съм Scrum Master в фирмата. Обичам да ми е забавно, да имам предизвикателства и да не ми е скучно. Затова съм намерила своето място в фирма като IGsoft. Продуктите, които правим, са динамични и различни като цяло на пазара. Обичам да работя с забавни и отворени хора, каквито са колегите ми в IGsoft. Имам възможност да се развивам, да получавам обучение и IGsoft дава тази възможност на всички колеги да се сертифицират и професионално да израстват. И не на последно място, от известно време работим по една нова система за организиране на процеса на работа, или по-точно Results Only Work Environment, която ни дава възможност да работиме когато искаме, откъдето искаме, стига да можем да си свършим работата на 100%, което ми позволява да мога да организирам личното си време по-добре и съответно поемам своите отговорности като част от екипа на IGsoft. Работата ми по Scrum ми носи също голямо удовлетворение и забавление. Смятам, че този начин на работа изважда на бял свят възможността на хората да работят като част от екип, да виждат много кратки срокове резултата от своята работа и когато видят усмихнатото лице на клиента след 2 седмици усилен труд, удовлетворението, което носи този резултат, е много мотивиращо. Има един предразсъдък, че в IT индустрията мъжете се реализират по-добре. Опита, който имам в IGsoft, доказва, че това е само предразсъдък. Колегите никога не са ме карали да се чувствам различна или непълноценна. Напротив, винаги сме карали да се чувствам като дама и като част от екипа.